Налишо! Първа стъпка, трябва да оправим това лице и да сложим грим. И грима е готов. Сложих ето тук малки камъчета, за да може да бъде малко по-линшо. Това е аутфита. Не е кой знае какво, но Лина носи много такива тениски. Тази е малко по-кропната. Скъсаните гащи, защото е много Лина. Сложих черен колан, защото високите ми платформи са черни. Имам и ръкавички, но тях ще сложа после, защото закъснявам. Хайде! Мама ме взе и тръгнахме заедно към Joy Station, където беше концерта. Давам си, оправям се, косата ало, Яница ме гледа лошо. След това прекрасната Елси ми показа фотокорнера, който тя и майка й създадоха. А на балоните бяха изписани заглавията на песните на Лина от новият й албум. А след това дойде време и за саундчек и репетиции на концерта. Който ме каза, мое сърцето. Тук общо взето си имам частен концерт. Имах една тежка фаза, в която слушах главоболие по 24 пъти на ден и тази фаза не е отминала. Докато Лина, Хрис и Дени си репетираха песните, децата започнаха да се редят на опашка. Много сте сладки! Малко на сафари. Малко танци-манци. За къде сме и без родео? И накрая се озовахме в цирка. Родео си се пробваме! Не знам дали се чуваме, надяваме се! И съм в бекстейджа, където всички се подготвят за концерта. Това видео стана твърде дълго, но отидете на част 2, където ще видите кадри от самия концерт.